Ciao Edmina. Ciao. Ciao Fedin! Ehi. Dai ti. Forse di là lo storo in questo. Pistolet. Mi smash. Pistolet, non ti strele. Boh. Ne, io spoko. Ja, da prošla na dvojno. Daj, aj. Ясно, покрите. Ясно, добре, давай. От някъде стреля. Пази по диагонал на там. На там пази. Да. А, бомбата, вижте бомбата таймера. Вижте таймера. Тък му и аз те взема. Да. Жив ли си? Добре, стой на уната, на. А, добре, тичи. Имаш минута и 40 секунди до раждане. Всички са мъртви. Кажи им да тичате насам. Че съм сам. Като се родите, тичайте.